Сладка е. По-различна е, отколкото очаква. А така ми харесва да иска повече да прекарва с нас. Обаче трябва да не предполагам, че... Еми... Натоварващо и е. Да. Ние сме много хора, говорим от всяка, да гледаме в очите. Много харесва ви и аз. Аз толкова естествена. Аз харесвам, че са като децата. Да, верно е така. Не те натоварват. Френдли са такива, усмихнати. Да. Не са тъмни балкански субекти. И няма начин... Един човек да не ти каже: о, бюти, боже, да, аз харесвам твоето пълто. Аз харесвам някаква доза лицемерие в това. Окей, да,